Днес си говорим за една порода, която е перфектният пример, че най-големите неща наистина идват в малки опаковки. Потапяме се в света на Джак Ръсъл Териера, едно мъничко тяло, което обаче крие един наистина огромен дух. Ето, това изречение улавя същността им просто перфектно. Джак Ръсълът е истински парадокс. Хем е компактен, хем е неуморим, хем е супер любвеобилен, хем е невероятно упорит. Представете си едно кълбо от енергия, което никога не спира и винаги е готово за следващото приключение. И точно тук е ключовия въпрос, нали? Защото тази порода, нека си го кажем направо, не е за всеки. Хайде да разберем какво всъщност означава да споделяш живота си с Джак Ръсъл и дали този енергиен заряд е нещо, с което може да се справи един стопанин. Да започнем от най-важното – техният темперамент. Да разбереш характера на Джак Ръсъл е абсолютно първата и най-важна стъпка, преди да си помислиш за каквото и добило друго. Вижте, всички тези черти са навързани. Интелигентността ги прави страшно бързо учещи се, обаче и много лесно отекчаващи се. Нищо чудно, че често са звезди на екрана. Сещате се за Майло от маската, нали? Смелостта им е направо безгранична. Любопитството ги кара да ровят и изследват абсолютно всичко, а енергията им е просто легендарна. И тук идва уловката. Какво се случва, когато този брилянтен остър ум започне да скучае? Ами той си намира собствени задачки. И тези задачки обикновено включват копаене на кратери в градината, непрестанен лай или, да речем, унищожаването на онзи чифт обувки, който толкова харесвате. Добре де, ама защо са такива? Отговорът, разбира се крие в тяхната история. Произходът им обяснява абсолютно всичко за техния буен характер. Всичко започва с един човек, пастор Джон Ръсъл, който освен всичко друго е бил и страстен ловец. Той не е търсил просто някакво куче, той е имал визия за перфектния терер за лов на лисици. И на практика целият 19 век е посветен на това – целенасоченото създаване на тази порода за тази много специфична цел. Има една почти митична история за първото куче на Ръсъл, женска на име Тръмп. Разказва се, че я видял случайно, докато минавала с млекаря и веднага разбрал, че тя е всичко, което е търсил. Смела, издръжлива и най-вече предимно бяла, за да не я бъркат с дивеча. И така, Тръмп става майката на цялата порода. И ето го ключът към техния характер. Тяхната работа не е била да убиват, тяхната работа е била да са достатъчно упорити, смели и шумни, за да накарат лисицата да излезе от дупката си. А това изисква не сляпа агресия, а интелигентност и много контрол, качества, които виждаме в тях и до днес. Тази цел, тази професия е оформила не само характера, но и целия им външен вид. Хайде да видим как тяхната физика е перфектно пригодена за работата, за която са създадени. Ето ги и сухите данни, но те говорят много. Те са малки, компактни, атлетични кучета. Височината им е някъде между 25 и 30 см, а теглото между 5 и 7 кг. И нещо много важно – при добри грижи могат да бъдат верен спътник цели 13, та дори до 16 години. Това е наистина дълъг и щастлив живот. Козината им също не е случайна, тя е създадена за работа. Независимо дали е гладка, с твърд косъм или нещо по средата, тя винаги има гъст подкосъм, който ги пази от всякакви метеорологични условия. Едно истинско всесезонно палто. Дори цветът им има напълно практично обяснение. Преобладаващия бял цвят не е просто въпрос на естетика. По време на лов е било абсолютно критично ловецът да може лесно да различи кучето си от лисицата в гъсталака. Добре, вече знаем историята и физическите им характеристики, но какво всъщност означава да споделяш дома си с такова енергично същество ден след ден? Нека да разгледаме и практическата страна на нещата. Това тук са 4 стълба, на които се крепи щастливия Джак Ръсъл. Първо, упражнения, и говорим за интензивни упражнения, поне по час на ден. Второ, обучение. Трябва да е твърдо, но позитивно, за да се преборим с онзи техен легендарен инат. Трето, ранна социализация. Това е абсолютно задължително, за да се разбират с други кучета и хора. И четвърто, редовни прегледи при ветеринар, за да сме сигурни ще се радваме на компанията им дълги години. И така стигаме до момента на истината. След всичко, което научихме до тук, е време да си отговорим на най-важния въпрос. Дали начинът на живот на един Джак Ръсъл съвпада с този на потенциалния му стопанин? Контрастът тук е повече от ясен.
Те са идеални за активни хора, които обожават приключенията и вече имат някакъв опит с кучета. Но, ако някой търси спокойно кученце за гушкане на дивана, има малко свободно време и живее в малък апартамент, тогава, честно казано, това просто не е правилната порода. И така, в крайна сметка, да имаш Джак Расел не е просто да имаш домашен любимец. Това е все едно да се запише за ежедневно приключение, което е пълно с енергия, с ум и с безкрайна лоялност. Въпросът всъщност не е дали те са готови за нас, а дали ние сме готови за приключението, наречено Джак Расел.